Към върха. Бе ранна пролет. Бях толкова млад. Събудих се, очи отворих и се втурнах към върха. А той висок, далечен, тъй красив, тъй горд, лете в злато облечен. Зиме сребърен лорд, в легенди обгърнат, в песни облян. Как исках да го прегърна, как исках да съм там, да му прошепна в ухото. Ето ме, виж, цял ръст съм на тебе. Това си е то, престиж. Летях нагоре, зелен, възбуден, на вид. Не иде по пътя се зив ме изгледа, очуден по товар непосилен привид. Най-после пристигнах, изнорен, изтрит, изгубен. Поглед нагоре вдигнах, маршът насрещен поне да чуя. Марш ли? Буря, облаци, гръм засвириха странна рапсодия. Осъзнах. В грешка бил съм, щом марш се свири с такива акорди. Цял ръст, но човешки, какъв ти престиж. Няма такава грешка. Километър с микрон да сравниш. Отвърна върхът и добави. Защо не почина? Защо не се спря? Сред тези зелени дъбрави песен да беше запял. Прегази тушни поляни, стъпкат красиви цветя. Виж още колко е рано. Накъде? Накъде полетя? Рапсодията свърши. Последен акорд ме изрита от кошмара среднощен. Слава Богу! Утрото не е било още дошло, но ще помня урокът Господен.